И технологиите в наша помощ. По света вече има хора, които живеят в принтирани къщи, а учените създават човешки органи от биологично мастило. Може ли пътят на следващата световна иновация да тръгне от България? Златина Захирова по темата. Когато хладилникът ни знае кой от продуктите в него се разваля. Свързан е с интернет и с телефона ми, така че аз знам по всяко време какво има в хладилника ми. Когато къщите се строят от принтери, които работят не с мастило, а с бетон. Когато човешки органи се създават в лаборатории. Ето го, можете да видите бъбрекът, който беше направен по-рано днес. Това не е научна фантастика, а настоящето. Как е възможно? То вече е възможно. Не как ще е възможно, а то вече е възможно. Това не е Стар Трек. То е настоящето ни. Може и да звучи невероятно, но според Пламен Русев е просто. Трябва да знаеш какво правиш, да се учиш и да знаеш къде искаш да стигнеш. Аз мога да ви напълня тази огромна зала с технологии. И телата ще бъдат вече стари. Въпросът и това, което говорим на Seeds by Weebit, не е за тази конкретна джаджа, както я наричат хората, или някаква конкретна технология. Ако смятате, че съществуват магиосници, не съществуват магиосници. Съществуват хора, които могат да ви научат как да мислите. Ако всичко това ни звучи невероятно, най-вероятно причината е, че знаем твърде малко за технологиите. България е пълна с прекрасни хора, млади, умни. Вместо да ги губим, те могат да правят чудеса от храброст в тази държава. И нито законодателството пречи, нито самата държава. В края на месеца Конгресът за дигиталната индустрия Weebit ще покаже още от иновациите на настоящето.